Евалата Рикати. Ние сме ради това е различната спортна поредица в YouTube. На предела, където мотивацията е огромна. Днес пропътувахме огромното разстояние и дойдохме чак в Димитровград. Меката на поп-фолка и културизма. Но естествено, ако сте ни гледали досега, знаете, че няма да ви срещам с някои от представителите на поп-фолка. Ще ви срещнем по-скоро с някои от представителите на културизма. Той е огромен. Вените по тялото му са все едно, гледаш пътната карта на България. И един от малкото българи, ако не единствения, който се явява на състезание в Америка. Мистър Олимпия. Но преди да влезем в залата с този огромен човек, да ви подсетим да харесате видеото, да се абонирате за канала, да натиснете кабанката, за да може да бъдете известявани всеки път, когато качим ново видео. И също така да напишете в коментарите кой да бъде следващия гост. А сега ни предстои да направим една тегава тренировка и да видим дали ще може да се справим с нея, дали няма да окапем. Според мен е трудно. Като ето дали 100 през есента. Казвам се Добромир Делев, от Димитровград съм, по-известен съм като Добри Делев. Един от най-добрите български културисти. Пред голфа всички са бавни, пред Винкела всички са равни, пред Добри всички са малки. Да. Да. Последствие се получи. Последствие се получи. Как тръгнем въобще по това път с културизма? Сравнително късно почнах да тръгнам. Мисля, че на 17-18 бях. Брат ми дигаше едни дъмбели искащи и аз покрай него и аз ги вдигах. И бях сравнително слабичек. Аз бях най-слабия в класа. Да. Аз това да ми го кажа човек, който изглежда е така, нали, два пъти колкото мен. Почнах 63 кг, когато почнах да тръгам. Едно време, естествено, ръката се мерише всяка тренировка. Беше 36-37 беше ръката, когато почнах да тръгам. Това не е много малко, смисъл... 62 кг е добре. Да, това е нещо малко. Тук говорим, нали, нарязан на преса целия. Но това е вече след като... Колко време си тренирал? Това преди да почна. Вижте потенциала, заложния потенциал. Тук е бил слабичък. И за 6-7 месеца от 63 кг станах 96 кг. Без никакъв конкретна диета, въобще против не знаех какво е даже. Ни баща ми и майка ми са разведени и у нас по принцип нямаше за ядене. Но тогава имах една приятелка, първата приятелка, която беше. Тяхните готвяха тогава от тях и те ми казаха, няма проблем да идваш от нас да ядеш. Да хапаш. И това ми беше диетата, реално. Каквото има, каквото има вкъщи, това ядях. Въобще не знаех кое е въглехидрат, кое е мазнина, кое е вълтъчени. И подготовката ми за първото състезание беше 3 месеца ходи да бягам сутрин на стадион. Само това? Само това. Промяната, само това беше промяната, да. Нито диета, нито нищо, бягам на стадион. Ти тогава всички залата викаха, какво вземаш, какво вземаш, какво правиш. Аз му обяснявам, че имам от тия кебабчета, къде са по 8 и ги деля на 4 по 2. 4 пъти по 2, да. Защото за толкова стигаш и заплатна, когато не съм по приятелката. Те вика, а, това не можеш да бъде. Аз им казах, когато взема, ще видите, ще си стане, ще си проличи. Да, и мисля, че стана. Да, най-се пролича. Добромир Делев. Аз винаги съм бил фен на мускулите, ама когато видях, че като тренирам, се развивам и съм добър в нещо, някак си това ми дали сили, че съм добър в нещо. Защото допри това аз бях музикант, аз бях добър в музиката много, но не ми беше на сърце, не исках да се занимавам с това. Понеже баща ми е музикант, брат ми е музикант, майка ми, баба ми. В 10-ти клас баща ми даде алтернатива, че трябва да почна работа след лятото. И алтернативата беше или да почна с него да пея, или на един братовчет на автомивката.
И аз предпочитах естествено. Като те видях кала стано на горско кладенче, умът си изгубих стано по твоята хубост. Твоята хубост бяла стано като ясно слънце. Добър ли беше в пеенето според тебе? Още още имаш ли песни записани? Да. Имам, да. Не са с желание записани. Както идваш, тъй си тръгваш, а след тебе самота. Колко дълго разделени ще са нашите сърца. Не тъгувай, ще се... Аз съм завършил народно пеене, ама народното пеене най-така не съм се занимавал като цяло. Имал съм много пъти, къде пея на чужденци. Да речем английски песни и хората се разревават. Тогава най-така кеф ти става някъде. Даже с баща ми винаги сме се шегували. Това винаги казал, ако това време, което се го отделил да се развиваш културизма, го беше посветил на пеене, нямаше да има по-добър. Той според тебе съжалява някакси, че се отказа от това, от пеенето? Той не мисля, че съжалява, понеже видя, че станах успешен в друго нещо, но ако не бях станал, със сигурност ще и да казва. Трябваше да се, да, аз ти казах. Аз ти казах и друго. Със сигурност, да. Да. Как ти стигна въобще до Америка? Как ти хрумна в главата да... Аз бях певец 7 години, мисля, че. Последният ми работен ден беше 2008-а, нова година. Понеже тогава вече много малко хора взеха да ходят по заведенията, ние взехме да работим само петък и събота и по 20 лева заплата. Това са 40 лева на седмица. Той допреди това беше, нали, много трудно и много сложно. Но просто тогава за да стана невъзможно вече. И тогава имах 400 лева спестени, аз винаги съм задирал някакво лев за черни дни. И си казах, с тези 400 лева мога да изкарам горе-долу около месец и нещо, и в момента, в който станат 100, вече трябва да предприема нещо. Имах двама приятели, един в Испания, един в Гърция, и си казах, ще ходя по някой при тях. И общо взето, две седмици преди да свършат парите, ми се обади един фотограф, много известен, Урич се казва. Така. След като е видял снимките от последното състезание в България, където пак бях станал втори, с преводачка ме се обади по телефона и аз като филм. Човека вика, аз съм фотограф, пътувам из Европа, имам възможност да дойда до там, искам да направя снимки с тебе. И аз му викам, откъде ме намери? Той казва, видях твои снимки. И аз го питам, нали знаеш, че аз съм този втория, не е първия, да. Не е първия. Да, точно ти си. Искам втория. Да, точно това. Значи не са писали на първия. Да, аз исках да уточня, нали, защото знам ли. А преди да се срещнеш с този човек, не си ли помислиш, че това може някаква измама? И помислих си на когато прати парите, първия път. Аз видях кой е, феднак видях снимки, видях, че си има с много известни културисти. Да, той по същото време тогава Едуардо Корея нашумяваше, видях, че има снимки с него. Той пътува из Европа, млади таланти намира и прави снимки, ага. И после си ги продава. Той си има сайт, си ги продава, има си клиенти и си изкара пари от тях. И вика, можеш да влезеш в форма състезание? Викам, мога. Колко време ти трябва? Викам, 2-3 месеца. Колко пари ще ти излезе подготовката? Викам, аз мрам, нямам пари. Не мога да се готвя. Колко ти трябват? И аз ги смятам, по 300 лева на месец. Викам, ако са 3 месеца, ако са 4 месеца, 1200 лева. И той казва, добре, няма проблем, имаш 1200 долара на месец. Аз се фана за главата на това, истина ли е, да. Аз пак се подготвих с 1200 лева, защото другите ги киширах, защото не се знаеше след това, че има нещо. Зачерни, както казваш, да има. Да, и това беше първото международно участие тогава в Англия. Отидах, станах пръв от първия път. Number 191, Добромир Делев. Днешната тренировка, какво ще правим днес? Днеска ръце, сряда. Тежка ли е тренировката за ръце? Ми, като тежеща не бих казал, като обем не е лека. Вие ще кажете утре. Вие ще кажем утре. Загрявка, някакво леки серии ще направим за трицепса, за бицепса. Упражненията са по избор. Да, по избор. Някакво с въжето, някакво път с бицепса го правя. Някакво не мини някаква бройка или нещо? Не, 12-15. Просто повече повторение да вкараме кръв мускула, да го подготвим за истинската тренировка.
Аз и визата взех на супер късмет. Пак е така, по телефона беше ми се обадил един човек от Америка пак, американец. Вика, имаш страхотен потенциал, ти до 10 години ще си мистър Олимпия. Към толкова, лут ли е кафе? Той вика, можеш да вземеш виза, тук идваш директно, ти осигурявам всичко. Няма да разполагаш много пари, но всичко абсолютно е ти от мен. Как ти намират те американци, така и предлагат? Някакъв форум, някакъв пич, тук беше мой фен, беше пуснал тема «Добри деле в България, търси спонсор». Нещо е такова, някакъв много елементарна темичка беше пусната. И оттам, вика, няма проблем, ще пратя документи, да вземеш виза, идваш тук. Викам, добре, аз почна да уча английски тогава, малко взех си, съм учител за 3 лева. На почивките, докато пея, отивам в колата, чета, пиша и така науча английски. Мотивация. Да, имах мотивация, да. И пратим и документи, отивам на интервю в посолството, като ти си добре, тук идваш тия документи, ама ти трябва да имаш петиция, вика, от този човек, дето е одобрен от тяхните миграционни служби, да отидеш там. И нищо, и се тръгна. Прибрах се тук, викам, човек, трябва да има петиция някаква цена. Вика, няма проблем, ще пуснем. Той е подал документи, те го разучават, кафе, що е, колко пари изкарва, може да поеме моите грижи. Те викат, хубаво, той е подал документи, ма това се чака 5-6 месеца, ми викат, за да ти излезе петицията, да виж дали си одобрен. И аз пак от София насам. Да. И вече накрая излезна петицията, човека прати, вика, екър е одобрен си. И ми дадаха виза. И се прибирам тук и казвам, всичко е наред, вече имам виза. Той казва, добре, хубаво, ама тук сега малко звезда става сложно, тук работата малко умаля, трябва да изчакаш, мрън-мрън, такива, за да увърта нещата. И викам, няма проблем. Мрън-мрън, нищо, в крайна сметка нищо, отметна се. Само виза? Да, и аз към хубаво, поне виза имам. Виза. Еми, да, в крайна сметка, да, 3-4 пъти съм ходил за тази виза, към поне виза имам. Да, да. Загряваме. Загряваме. Ако предните си правил 15, тук мога да направиш 12. Тук е 11.3, така ли? Да, 11.3. Аз са така и карам на 5 на 10, че по-лесно. Да, иначе те са американски тежести, да. Всичко американско. След Англия стана пръв, се свърза с мен друг човек, който... Той е най-добрият приятел, който се казва Лари, той е в Америка. Той впоследствие ме стана, той е спонсор 2 години. Той реално ме е единственият спонсор в живота. И той ми каза, аз съм пенсионер, не разполагам с пари, не съм богат, но искам да ти помогна, ако решиш да направиш ти едно състезание, понеже вече имаш и виза, 3 месеца да ти дам по $1000 за състезанието, да се подготвиш. Всичките тези помощи, след тук като чувам, един човек се явява, който каже, ще ти направя жест и плат, другия, който каза, аз няма много пари, ще ти помогна. На каква основа се случват? Нещо искат ли замяна тези хора от тебе? Нищо, реално, с първия, който ми помогна за визата, реално нищо, той, така и нищо не се случи. Да. Не знам какви са му били намеренията, не знам, отказва, така и не разбрах кой е даже. Немец за после, който правихме снимките, аз последствие 3-4 фотосесии правих с него, после в Майами ходих 2-3 пъти. Той снимките си ги продава и си изкарва пари от това нещо. За него и аз. Те са си негови, да. Това си моят бизнес. Той е единствено, който няма никакъв полза от цялата работа. Той е бил маркетинг и реклама на Макдоналдс и е пътувал нон-стоп из целия свят навсякъде. И вика, имах много желание да тренирам, обаче нямах време. И са кефе, вика, много не такива... Той де-факто е, там е нереализирана мечта. Да, да, която... да. Ден ще сме си приятели. Това е голяма гости, ръка, да, ти е подал тогава в този момент. Много голяма ръка. Аз не мога да ти ги подам, бе, ясно. Ай, ти си як. Дай. Браво, бе. Така викат. Зверо. Те вървят сами, виж. Те вървят сами, те са нещо има отгоре, му ги дърпа. 12 трябва да правя, ама как да направя 12, а тия другите три кога да ги правя? Тия другите три къде го дърпа? Трябва в месеца да ги държа. Опа! Сигурен си за тия? Не. Да, аз съм тук. Давай. Е, не бързай, бе. Дай! Още ни път. Дай! Майко! Тежестите в залата винаги трябва да се подреждат. Щом си могъл да я дигнеш, значи би трябвало да може да си я разтовариш, да. Штангата. Насякъде съм да репил надписи, виж какво интересни. И е там за тебе.
Какво е усещането, когато стъпиш в Америка за първи път? Аз там беше второто пътуване с самолет. Първото беше до Англия, където отидах, къде стана. Пръв, там беше второто пътуване с самолет. Второто пътуване с самолет директно в Лос-Анджелес. Лос-Анджелес. Къде е? Чисто се сванах. Ти въобще отиваш някакъв друг свят. Слизаш там и нямаш печка, нямаш хладилник, нямаш ядене, нямаш нищо. Ти първо трябва да търсиш зала, къде те знаеш как да си правиш храната, ти отиваш на състезание. Много хора изобщо не ги разсъждават тия работи, каква организация се изисква от тук да отидеш на другия свят, другия край на света и да си продължиш режима, защото ти си на 5 твърди хранения, на 3 тренировки на ден. Ужасно, мен и английския ми тогава беше на по-кофти ниво и нали, с този човек аз не го и познавам толкова добре, говорим с някакви работи, ама гледам да го избягвам, да се седя повече в стаята, защото дали не се налага да говоря много-много, да. Мъка, и ти си някаква категория така 10 кг под реалното тегло, което ти се чувстваш като марсол, като убит. Трябва да бъдеш конкурентоспособен на другите. Да, и трябва да си конкурентоспособен. Въобще много хора... А те са си там, примерно, седънци в Америка. Да, да. Ти идваш от тук. Но това стрес там го няма. Няма го стреса, няма го... Различно. Няма и ти не можеш да носиш с тебе си нещата, които си взимаш тук и изобщо... Видели, знаете ли кое е да пътуваш 24 часа? 26 часа беше полета до Олимпия. В момента след тези 26-7 часа, който стоиш, първата ти работа е трябва да се качиш на пътеката за един час. Да махнеш тази вода, къде задържал. Първата работа. На първата Олимпия, когато ходих първи път, като каснах, ми се пререва, наистина. Последи се еднах малко и ми се пререва, наистина. Бях се запазил хотелска стая с котлон. Викам, ще готвя. Ама трябва да правя кардио. 26 часа съм пътувал и не съм спал пъти. И седнах, така поседях малко, викам, нямаш поседи малко да се поутърся. От напрежението отидах, направих един час кардио, върнах съм. Аз не съм ял от 7-8-10 часа. Самолета съм си носех, ядях колко можех, там в момента в който следиш край. И на един котлон трябва да сготвиш по едно 2 кг пиришко, 2 кг телешко, една тенджера рис, една тенджера броколи. И това всичко трябва да го направиш колко време ще имаме. Поне 3 часа трябва да стоиш на котлона. Това е желание и мотивацията да те държи. А ти си убит за 26-7 часа полет и 1 час кардио. Не мога да си го представя дори. Тук повторенията вече повече. 15, 20, 25, ако трябва, ако можеш. До откъс правим тук. До откъс. На Ивайло любимо. Да. Еми, това вени ли са? Това са вени май, където му прозират пред панелата. Според мен са вени. Аз мисля, че са вени, почти на 100%. 22, твой ред. Това са стопли, това е събличан. Събличан е? Гледай го, бате, майко. Аз не мога ли си стана така? Ами, ако искаш. Депресия. Трябват ли на ръцете много тежести да са? Примерно на бицепса, примерно на крайно... Всяко едно нещо, за да расте, му трябва килограм. Му трябва килограм. Но примерно да се напълваш за 3, 4, 5 повторения или... Много е важно усещането на мускула. Това, което много хора го пренебрегват и най-важното е да усетиш как работи мускула. Ако даря мускул, не го усещаш как работи, защото всеки си има някой мускул, който не го усеща. Да. Тогава, за да се компенсира тази загуба на тук и тук връзката, трябва да се направи по-голям обем тренировка. Тогава тежести може да са по-малки. 12, 15 пак. Да. Ой, як бе? Як ли? А як ли? Перфектен. Техниката е много добра. И също го. Аз някъде гледах, казваш, че си фен на билките, по принцип, много. Да, на билките съм фен много. Аз пия астрагал за бъбриците, пия сал палмето за простата, пия магарешки бодил за черен дроб. Не са толкова силни, колкото другите препарати, но когато продължително си ги взимаш, да, те си подпомагат. Витамини, минерали, такива неща съм голям фен. Искаш ли резултат някакъв от това тяло максимален, защото ти търсиш максимален резултат, то първо трябва да работи максимално ефективно.
най-важното нещо за тази цел са витамините и минералите. Има една билка, се сещам аз, като си говорим с една, че умява в фитнес средите, нали? Марихуана употребяват за спиване и такива неща. Да, това също, аз не го нямам против това. Аз и с треньора съм говорил за това нещо, каза, че има много ползи за това нещо. Чувал съм и Дориан Яйц, примерно, да, да говорят много за... ползи, много ползи. Значи има ползи. Не да отричам, не ами, казваме, не дейте. Щом е забранена от допинг комисията, тя не ти действа директно върху постиженията, тя подобрява съня, да речем. Точно за това и възстановяването, да. Но не е индиректно. Не би трябвало да е забранено, защото е забранена като цяло. А вие знаете ли историята, що е забранена като цяло? Не. Джо Роган я разказва. На времето, 1900-та година, още като е била, те са правили от тревата, са сушили и са правили хартия. Но то най-богатия, който е бил тогава, е държал вестник и имал така за къде секат дърва. Дървета си прави хартия за вестници. И той е имал хора в Конгреса, където са правили кампания, той известника си, плюс хората в Конгреса, кампания против тревата и колко била вредна и какво било. И това е от 1900-та насам. И това е забрана. Да убие конкуренция. От там е тръгнал всичко. Та история за първи път е чувал. Аз не знам. Аз се чувал. Джо Роган гледах, той казваш. Те и по състезанията, където ходя и там, постоянно ги усещаш. Стан Маккуей. Той беше толкова магиосен, като се видяхме, че... Значи си е добра билка. Те са така там, да. И това е добра билка. Добра е. Добра билка. Добра. Много е добра. Айде 40, ако искаш да видиш просто какво е. Давай. Ето тук най-задната част. Ти като пусваш, той се застане. Просто да не бяга на ляво надясно. Мен ми е правило впечатление, между другото, че ти си участвал в много български състезания, защото аз много се интересувам от това и съм обърнал внимание, че в България мисля, че ти не си печелил състезания. Да, 4 години подред съм втори. Всяка година сменях категорията с 5-10 кг плюс, 5-10 плюс. И тук, когато питахме нашите съдии на нещо, така и така не ставам прав. И те казаха, първо много е млад да е прав. Не знам каква беше тази причина, че да е много млад. Много е млад. На колко години си бил тогава? Ами аз тогава фанах така кофти късмет, понеже сега младежите са до 23 включително. Да. А когато аз състезавах, бяха до 21, до 21, без включително. В момента, в който навърших 21, ги направиха 21 включително. И естествено, на следващата година аз станах 22. И пак не можах да стана. И всяка една година ги удължаваха с по една година и аз за 3 месеца пропусках да състезавам при младежи и трябваше да излизам при мъже. И реално на 21 вече бях при мъже втори на 80. Почваме от 10, 12, 15, нагоре до къде стигнем. До като стигнем до осмица. Тук правим десятки. В момента, в който не може да направим десятка и паднем на осмица, връщаме две серии назад. Ще почнем от 10, сега ще видиш. Десятка. Преди сме приключили и да сме издъхнали. Станали тройни. Да. Абонирайте се за нашия канал. Натиснете лайк бутона, сабскрайбнете се и гледайте, бате добри, колко е добър. Като цяло в тази индустрия смяташ ли, че нещата са субективни, оценките? Това е как конкурсите по красота. Някой си избира някой. Някой си избира някой по принцип. Четвъртата най-хубава, ама дали, друга е станала права. Дали, първа, дали. Има симпатии към нея повече. Към ние, точно, да, това иска да кажа, да. Тя е негов стимул, не? Точно така иска да кажа, да. Точно това иска да кажа и аз, да. Субективно е много. Е, аз с времето съм се научил да не обръщам внимание на класирането, да кажа честно. Косур веднага ще намерят. Да, да, да. Веднага ще намерят косур. Колкото да си як. Ще от един край ще имаш вена, на другия няма да имаш, пак ще намерят косур. Да, да. Не, тук що ми имаш. Да, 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 да. Това що така от един край имаш, по другия нямаш? Не, симетрично, да. Не, да. Hey, this is Dober Dilov here from Bulgaria. Yes, I am. And this is our overall winner here at the Jay Cutler Classic 2010. Well, we're very, very impressed with your physique. You got great structure, great shape. Добре, като се върна от това състезание в Америка, все пак българин отива на такова състезание. Тук нещата не се ли промениха след това?
Нищо не се променя. Тук никога нищо не се променя. До последно никога нищо не се променя тук. И все още. Единственият интерес, който време на време идва някой така да прави някой интервю и толкова. Добри се прибрал дома, прославил името на България. Не го посрещнаха министри и ръководни фигури в българският спорт. На летището обаче бяха някои от най-близките му приятели, начало с баща му Димчо Делев. Знам, че съм над тези неща, да. Ами аз на времето, когато те първо пробивах, тогава и след първата победа, и на първото участие на Олимпия, и Христомир, и Митко, и двамата ми писаха, че много се радва, че съм успял, така нататък. Те до тогава ми бяха на мен идоли, защото това са най-успелите до тогава културисти. Аз страшно зарадах, още им пазя цитатите, изрязани от това в телефона за ме даже. Имам си ги в папка мотивация, което са ми казали. След това и в последствие, когато тук момчета взе да побиват, не съм пропуснал някой, на който да пожелая успех на състезание, къде е ходил. Половината не ми отговориха даже, като им пожелах успех. Няма да цитирам имена, но не получих отговор даже. Да. Беше много странно. Това е тъжно, бих казал. Тъжно е, наистина. Тук е един друг сега, къде е нашумял културист, къде е бил най-великият в България, а той професионална карта няма. Даже зета. И той също отношение. Да не казвам имена. Това въпрос, че не се цени. Странно е, че не се ценят успехите. Така. И то от колеги, дето... Все пак да ви напомня, че трите се справим. Тук мога да дига много. Затова правя много повторения. Вие, които искате падате на 10-12. Да, да, да. Това иска да кажа. А това загряваща ли е търни? По-той! Откъде се връщаш в момента? Къде беше последното място, където ходи сега? Последното състезание беше в Испания. Няма и две седмици. И втори се класирах. Аз до сега второ място, между другото, на професионален турнир не бях вземал. Имам две първи места, имам едно трето, четвърто, пето. Гледах състезанието след това, защото понеже докато съм на сцената и състезаваш, другите не може да прецениш реално къде се намираш. Намерих се доста грешки в позирането. Формата можеше да бъде по-добра. Аз съм винаги такъв много критичен сам човек. Сам към себе да, си. Много критичен човек и винаги се набирам косури. В тази сфера са такива критични към себе си. Най-вече в позинга имам доста. Проблеми забравям да стягам определени мускули, да, но на 2-3 години веднъж като да се състезаваш, човек губи малко. Ти по-нарядко го правиш вече. Какво те спираше през годините тия, дето имаше някаква пауза? Преди 3 години стана баща и това като цяло ме спря. И семейството стана приоритет. Семейството стана първо място. Семейството си да ви кажа, винаги ми е било на мен приоритет, но така ми се развиваха събитията в живота, че така не можех да срещна човека, който трябва и с който трябва да създавам семейство. И реално, когато се класирах за Олимпия, когато взех двете победи, 2015-2016, тези две години тогава ги изкарах сам без приятелка и им бяха най-успешните в живота. С ръка на сърцето мога да кажа, че единственото, което ми липсваше тези всички години, беше семейството. Вече съм звереца. Вече съм звереца. Малкият е на 8 месеца, ще стане малката е на 4 години. И ако сега мене няма до тях, това време, което мине, то е загубено завинаги. Ти си щастлив човек тогава. Щастлив съм, наистина. 120 евро по харчи за сладки работи в летището. Малката ме питаше, вика, тати, нали като се върнеш, ще правим пак неделя. Викам, тати, като се прибере, ще ти вземе тати една чанта сладки работи. Ма наистина ли, тати, викам, как ти наистина, ще видиш? И трябваше да си изпълни обещанието. А за залата нищо не си казахме, как я направи тази зала? Тази зала, всичките пари, които ви казах, че съм ги получавал през тия години, не съм похарчил нито една стотинка от тях. Всяка една стотинка остана спестена. Нито една не похарчих за себе си. Реално този спонсор, който е бил, той е можел и да го няма. Нали? Но ми даваше сигурност, че ако се наложи, нали, има на кой да разчитам. Това беше предостатъчно. И реално тези средства ги вложих тук. Първо взех уредите, те ни дойдаха всички, после втора поръчка, после помещението събрах пари да направя. А това имаше ли го въобще като някакъв вид цел,
поизначало да си направиш собствена зала? В този град нямаше хубава зала. И аз когато ходих по Америка, като виждах, аз отидах директно в Gold Gym, като видях там какви уреди има и се сванах. Тук аз в едно мазе тренирах. Тук при това, това нямаше въобще съпоставка. Искаше ме се, разбира се, тренирам. И сега тази зала тук общо взето, тя се за мене съм се направил. Отделно се занимавам с тренерска дейност, режими изготвяме такива неща на хората и общо взето това ме е бизнеса. Има ли много клиенти сега, като говорим за такова в този бизнес, имаш ли много клиенти? Има, има. Страшно много хора. Аз винаги се базикам, че пълни хора винаги ще има. Пълни хора винаги ще има. И това е като в траурната агенция. Там работа винаги ще има. Стречинга след тренировка е задължителен, ако искаш да, да избегнеш травми. По принцип болките, където идват в мускулите и хората, където си мислиш, са вставите, са реално от сухожилията. Защото по време на дългите тренировки, пък и дори да не си тренирал, ако си малко по-скован, сухожилията губят еластичност. Или трябва да правиш редовно стречинг, или такъв масаж дълбоко мускулен, където да ти разтегнат сухожилията чрез натискане. Аз много години се го пренаберегвал този стречинг, си си мисля, че е женска работа. Аз се радвам на едно, че издържахме, защото мислех, че може да ме издържиме. Похвално, вие избрахте такава тренировка за ръце. Кога сте дошли за крака? Кога сте дошли в петък за крака? Ама си издържахме сега по нашия начин. Издържахте. С малко килца. Признаваме, признаваме. Признаваме, яки сте. Тебе голяма работа. Много ти благодарим, че се съгласи да участваш. За нас беше истинско удоволствие да снимаме с тебе. И се надяваме... Да. Аз благодаря за поканата. Да. Благодаря и аз.